Той е роден в село Страхилово, Велико Търново, през 1929 година в семейство на селски труженици. Основното си образование получава в селото. Завършва гимназия в полски Трамбеш, а висшето си образование завършва във военното училище Васил Левски. Следват години като преподавател във военно-учебни заведения по военна история, топография и тактика на родовете войски. Влизането му в литературата не е загадка за него. Но загадка е лекотата, с която пише в най-трудните жанрове – пиеси, стихове и басни. Представям ви Игнат Игнатов. Аз на кого съм се метнал, не знае. Моята баба е от село Миндя, Габровско. Оттам е Камен Калчев. Те са братовчели с него. И викам, дали пък от моята баба е дошло това, което е моя. Още в първи клас, като бях, ходихме си на гости, нали? Такива от селото бяхме, ходихме си на гости. И аз отидох в един, двама близнака, те сега отидоха в Австралия и оттам останаха. Отидох на гости в тях, защото сядахме на един чин с него. И като прехвърлях разните стари учебници, видях стихотворението «Жив е той, жив е» на Христо Ботев. Прочетох го един път, много ми хареса. Прочетох го втори път, трети път, отидох си у дома, зная го на Исус. Имах страшна памет. Имах зрителна памет, имах слухова памет, имах всичко, което трябва да има едно дете. И така, вече аз започнах да чета разните стихове, като започнати много. Аз от Петко Рачев Славейко съм го чел, кога съм бил дете още. Защото моя дядо, като ме видеше да чета, беше радостен. И нареди в семейството, когато Игнат чете, никой да не го закача за нищо. Ако ще и къщата да гори, може се представи. Той, ако не беше той, с чичо ми, стенка ми, баща ми искаха да ни уча. Обаче, нали знаете, Шилов турба не стои, то си показва рогата. Важно ли е образованието? Важно е. Който казва, че образованието не струва нищо, абсолютен лъжец. Лъжец. Защо? Той лъжи. Защо? Защото всеки ред от прочетеното може да научи нещо, ако знаеш какво да вземеш. Ако знаеш какво да вземеш. Можете ли да ни нахвърляте какво е минало през ръцете ви като текстове? Като текстове? Да. 280 песни имам написани. Басни? Басните ми са около... Първоначално бяха в първото издание 70-68. Във второто издание ги направих 103, сега са 143-то издание. Какво друго сте писал? Като проза, драматургия? Проза написах много малко. Изобщо пиша само когато ме хванат штурите. Не пиша никога по поръчка или пък да си направя поръчка самичък. Трябва всичко да се натрупа в мене, да избуе и самото то ми показва какво трябва да напиша. Кога беше последния път, когато ви избуя? Последния път много пъти избуя. Един път се сетете. Но първия път, когато ми избуя, беше фасът. Така, това е сценарий. Сценарий, който е и пиеса. И пиеса. Какъв начин, разкажете ми, какъв беше повода да се натрупа нещо и как се роди фасът? Фасът се роди в мене от Черкезов, Александър Черкезов. Доктор Александър Черкезов, на когото името носи Търновската
окръжна болница, Александър Черкезов. Когато той спасява деца от горящ автобус, нали, аз си го представих как е действал той. Защото това е голям героизъм. Това е изключителен героизъм. И написах фасът. За да напиша фасът, аз имах предвид вече едно курсантско приключение. Аз се представих, че пуша. Запалвам цигара, обаче точно в този момент идва дежурния офицер и аз в момента, когато хвърлям пушката и приемака, хвърлям и фаса зад мен. Отивам под часи. Под часи трябва да смени часовия, който е на пост. Ако стане нещо, нали? Аз съм под часи. И трепера за фаса, дали няма да тлее дълго, а той къв фас, когато в началото, аз така го всичко съм съобразил с времето, той трябва да гори най-малко половин час, още без да го смукваш. Нали? Трябва да си наблюдателен. Всяко нещо, което описваш, трябва да имаш предвид реалният факт за него. И сега, в момент, когато минават 15 минути, аз съм си спокоен, все с напрежение. И за един път чувам изстрели. Поста гори. И викам, ставайте, събуждайте се, пост номер 4 гори. А пост номер 4, точно той е моя пост. Аз сам се издавам, нали? Обаче се връщам от вече на другия ден и намирам телеграма от село. Брат ми се жени. Аз кмета пратил телеграма, трябва да ми дадат отпуска. Тръгвам отпуската, в купето пушат. Обаче вече тия фасои действат върху психиката ми. Иди ми деца казва да го хвана, да го хвърля през прозоря за тоя дето пуши вътре в купето, ама няма. Отивам на сватбата. Сватбата, селска сватба, ядени, пиени, колкото искаш. Хората пушат си. Обаче и ми цека го да го фана да го фърля. И така, значи всичкото съм го вплел вътре в него, в разказа, съвест. И накрая, когато се връщам от отпуска, старшината на пропуска вика, отпуската е хубаво нещо, ама сега ще се види тъшкън. И аз викам, те са разбрали. Нали? Срещаме едно дете, което съм написал пиесата и тъмнината има край, която написах, и за него циганчи, той ми е главният герой, нали? Той ме среща и почва да ми говори, че всички смятат, че той е новия, той пострадал е виновен, обаче казва той ми вика, ама ние мислим, че си ти. И аз викам, ще те фана, ще те убием. Коя ви е любимата басня? Моята? Да. Аз ви я казах. Обаче втората любима басня ми е... Кажете. Ето е. Ето е баснята. Кантарите на комарите. От хората поука взели и комарите контрол в теглото си въвели с кантарите. Не знам каква е скалата била на тези кантари, но средно пълните комари претегли на тези кантари тежали близо 100 кила. Кажи речи го колкото човек. Че кой на свой кантар е лек, да ми извинят академиците. Така, той няма да го режете. Да ми извинят академиците. Защото те имат мнението, че се знаят всичко. А много малко хора са, които знаят всичко, а вече няма такива хора. Има човек, който знае своя отрасъл, обаче не и всичко. Аз като преподавател по тактика на родовите войски, винаги съм хвалил авиацията и пехотата. Две. Авиацията подготвя, пехотата настъпва, завладява. Иначе не може да бъде.
Първата ми песен на военна тематика беше с Александър Райчев, академик. Да. Тя се казва «Балада за моя приятел». На драва каменния бряг позна и неговата кръв. И днеска само малък знак напомня онзи, който пръв политна в бран на своите идеали, далеч от дом, далеч от бащини предяли. Не трови вече тежка скръп, сърцето ливило с жар. Лежи героя в хладен гроб, останал сам и без другар. А гроба му с треви и мъх бояли, ефирно днес ветрецът само гали. Не го забрави горката майка, само тя. Полива се сълзи цветя и гледа все натам по пътя прашен, дали ни е той синът Левент и снашен. Това беше първата хубава песен, с която песен станаха носители три хора, два военни хора и един цивилен хор. Това е вестник Трета възраст. Аз съм го изрязал от вестника. Трета възраст. Едно време, 75-та година, тук пише броя, от 1 до 7 юни 1995 година, пише, слагаше любими слагери и песни. Това беше първия му брой с любими слагери и песни. Излезе Делю Хайдутин. Да, излезе Делю Хайдутин. Обаче... Обръщаме обратно. И какво има тук? Тук има «България мое». Другата ми песен, която е монография. «България мое». Епиграми, басни, текстове за песни и малко любовна лирика от Игнат Игнатов. Не ме покани ти поне да видя как булчинската рокля ти стои. Дали е същата като оная, която ми рисува и круи. Така ли царствено отзад се стели на дипли на трепетни вълни или си изменила и модела тъй, както меня с другия смени? Дали от свежи бели маргаритки, когато тичах твоите плитки и те нататък. Влюбвал ли сте се? Труден въпрос. И все пак от дистанцията на годините, можете ли, знаете ли какво е любов, влюбвал ли сте се? Любовта е широко понятие. Аз започнах да пиша много късно. Военното образование, военното училище и химията ми отнеха много от живота. И първото нещо, което съм написал, беше за моята първа любов. Мога да ви го донеса, да го заснемите. То го има под ръка ми. Българска федерация по ръгби. На Игнатов, Игнат, нали? Ето какво си. Това е наградата ми от 50 години ръгби. Ето същото нещо. Само че това беше когато правиха филма. Едното. Те са двете неща, едно и също. Вие сте основател на... Аз съм основател. Ето. Той е основоположникът на ръгби в България. Филма, който направиха за мен от телевизията, беше точно за това. Да докажи, че основоположник съм аз. Никой не може да бъде вече. Поменов. Този беше треньор на Септември. Петко Петков. Той е мой от първите състезатели. Виденов. Това е
доктор Виденов, доцент Николай, този Николай Колев, дето сега го... Това е Николай Колев, това са вече хора, които са били на тренерския съвет, тренерския факултет заведуш. Аз съм... Сега разбрах, че съм максималист. Максималист. Имаш един Мирон Иванов. Може би сте го чували. Той така ми казваше, Игнате. Казвай ги в три реда, бе, тия деци ги написал 300 реда. И как да го кажа? Ами ще мислиш? И днес аз мога да кажа, че от 82-а година той, когато почина, до сега, аз преминах точно на този модел. Нещото, което мога да кажа в 3 ряда, аз не го пиша в 300 ряда. Носиш донос, имаш бонус. Ето. 2 ряда. Цяла политика на държава. Носиш донос, имаш бонус. Едно време държавна сигурност, носиш сведения за еди кого се дават и пари. Носиш сведения за еди кого се дават и пари. За това ли харесвате басните? Да. Басните, краткостта на басните ме научи да бъда кратък. Ами, басня, лая на куче, второ куче, трето, пето, десето, ето досието. Най-кратката басня в света едва ли ще има по-кратка басня. Обаче в цял свят се пише досиета, в цял свят. И тази басня, ако не сега, след моята смърт, тя ще тръгне да шества по света. Защо? Защото тя е ежедневие. Тя е ежедневие. Езоп го уважавах като ученик. Езоп го уважавах във военно училище. Езоп го уважавах във военна академия. Обаче 1978 година прочетох Балабанов, Александър Балабанов, нали, и Сарафов, Теодор Сарафов. Прочетох техните преводи на езопови басни и какво мислите? Накрая те се съмняваха, че е съществувал Езоп, но никой от тях не се беше взел да доказва, че дали съществува или не съществува. След като прочетох съмненията на Балабанов и на Сарафов, и като при един разговор с един, който знае гръцки език, и му вика, ами кажи езо, какво значи, бе? И той вика, езо значи тук, тука. Показателно местоимение или наречие, както искате, така го вземете. Наречие или показателно местоимение. Какво, века? Значи езо значи тука. И като започна да се ровя, и стигне до извода, какво? Че езопови басни са обработени на обработка на Деметрий от Валерон. А за тая работа ми помогна и това, че на 25 септември 15 година вестник Днес публикува сентенция на Деметрий от Валерон. Моя герой, Деметрий от Валерон, в която той казва, най-важното трябва да го кажеш последно. Той реален ли е Деметрий? Деметрий е абсолютно реален. Деметрий от Фалерон е гений. Той е гений за времето си. Недооценен гений, защото завистта и тогава завист и злоба умират в гроба. И той от завист, защото каквото е написал, въпреки че става първи директор на Александрийската библиотека в Египет,
той става първи директор, а за да бъде първи директор, представете си какво трябва да бъде, на Александрийската библиотека, основана от Александър Македонски. Град Александрия, знаете, че е основан от Александър Македонски. Да. Обаче, Деметрий Фалерон е син на роб. Син на роб. Повтарям го. Син на роб. И за да се издигне на 25 години, той става кмет на град Атина. Кмет на град Атина. 10 години е кмет на град Атина. В Атина има 160 скулптури на Деметрий от Фалерон. Ако имате възможност, идете, снимете ги. Те са и днеска сидят. 160. Защо? Защото атиняните са били много благодарни, много благодарни, че през неговото господстване 10 години Атина е цъфтяла. С муцони и мутри сме колкото щем. С изборите и нови ще произведем. Ха да видим хала и на генерала. Каква е трагедията на нашето време, от вашия поглед? Скоро ще навършите 90, знам, нали така? Трагедията е много голяма. Каква е тя? България се разграби. Това натрупване на капиталите в едни ръце, доколкото имам информация и доколкото съм чел, някъде около 400 милиарда са в ръцете на частници. 400 милиарда. С 400 милиарда може да живее цялата планета 10-15 години без да работи. Без да работи с тия пари. Защо стоят тези пари там? Александър Македонски казва така. Свят владее се само в сън. Вярвате ли в химията между хората? В химията? Между хората. Аз ще ви кажа моя епиграма, извлечена от това, което съм учил в химията. Живот, живот, велико обаяние, вълшебно чудо от материя си ти, едва разбрали нашите желания и хубавото в тебе вече отлети. Ето, това е. Като се обърна назад, не съжалявам за нищо. Дядо ми, като тръгвах за военно училище, ми дали 30 лева. С тези 30 лева живея до сега. Благодарен съм на това, че в мене алчността не живее. Алчността не живее в мене. Аз не съм алчен. Трябва да бъда човек. С главно чу. Не съм искал да бъда човече, а съм искал да бъда човек. И слава Богу, удържах се до този момент да бъда човек с главно буква чу.